Аз съм Ангел Филипов, кандидат за евродепутат от ГЕРБ. Ангел Филипов започва кариерата си като финансов контрольор в енергетиката. Работил е в Европейския парламент в комисиите по защита правата на потребителите, бюджет и финанси и комисията за паричните въпроси. Посветих усилията си за подпомагане на икономическия растеж и трудовата заетост. Работих върху проекто Закона за конфискация на незаконно придобитото имущество в границите на Европейския съюз и той вече е факт. Ще се боря за достойно представяне на българските интереси в нашия общ дом. Ще посветя усилията си за осигуряване на необходимото за България европейско финансиране. Гласувайте, защото това е вашето право да промените настоящето и бъдещето си. Гласувайте за ГЕРБ, защото принципите и морала трябва да бъдат водещи в политиката. Трябва да работим. България няма време за губене. ГЕРБ, номер 18 в бюлетината. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Здравейте, уважаеми зрители! Вече гледате новинарската емисия на Добруджа днес на 13 май. Започна подписването на договори с млади фермери, съобщават от Министерството на земеделието и храните. Общо 409 са одобрените проекти по мярка създаване на стопанства на млади фермери от програмата за развитие на селските райони. Субсидиите за тях са 10 милиона евро или 19,96 милиона лева. Голяма част от средствата ще отидат за отглеждане на градински домати и краставици, гъби и орехи. Одобрени са и проекти за отглеждане на птици, лешници, бадеми, овощни и костилкови насаждения, а също и за създаване на разсадници за трайни насаждения. Сред предложенията има такива за купуване на пчелни семейства, създаване на ферми за калифорнийски червеи, както и за отглеждане на дребен и едър рогат добитък. Проектите, спечелили финансиране, са избрани сред 2800 предложения. Предимство имаха проектите, които са изцяло в сектор животновътство, стопанствата за биопроизводство или в процес на преход към биопроизводство. Младите фермери кандидатствали или планиращи да кандидатстват по мярката за агроекология, както и тези, получили образование или обучение в селското стопанство. Животновъдите получават над 16 милиона лева от фонд земеделие. Първите 12 милиона лева са изплатени на земеделските производители, поели 5 годишен ангажимент за хуманно отношение към свине или птици. Документи за подпомагане по схемата се подаваха и в областните дирекции на Държавен фонд земеделие от 14 до 30 април 2014 година, а плащането се осъществява на база броя декларирани птици или прасета за угояване. По схемата De Minimis са за изхранване на преживни животни през 2014 година вече са сключени близо 4000 договора, по които предстои изплащането на над 4 милиона лева. Общият бюджет на помощта е 15 милиона лева, като се изплащат по 39 лева за биволици и крави и по 5 лева за овце, майки и кози майки. Условието е животновъдите да запазят 75% от броя на животните, за които е получена помощта до 31 декември 2014 година. Фермерите кандидатстваха по схемата от 7 до 23 април 2014 година в областните дирекции на Държавен фонд земеделие. След приема на документи, заявени за подпомагане, са близо 750 000 овце майки, малко над 108 000 кози майки, почти 263 000 крави и повече от 6 000 биволици. По традиция в град Каварна на 16 и 17 май 2014 година ще се проведе 11-тият Международен общобългарски младежки фолклорен събор с България в сърцето. Той е единственият по мащабите си събор, който обединява българските младежи от целия свят на базата на българския фолклор. Участие в тази годишното издание на събора ще вземат 400 българчета от Украина, Молдова, Приднестровската република, Сърбия и Румъния и 1400 от България. И в двата дни на каварненска сцена участниците ще се надиграват и надпяват, а изпълненията им ще бъдат оценявани от професионално жури с председател професор Елена Огнянова, фолклорист и писател.
Официалното откриване на събора ще бъде на 16 май от кмета на общината на община Каварна Цонко Цонев на площада в центъра на града с гала концерт от 20 часа. В него участие ще вземат народните певици Павлина Горчева и Янка Рубкина. На 17 май от 20 часа народният певец Илия Луков ще представи новия си албум с песните през вековете. В програмата са включени традиционно ревю на народни носии, конкурс Мис и Мистър Фолклор 2014 и надиграване Кръщна реченица. Гала концертът ще завърши с най-дългото българско хоро на всички участници и гости на град Каварна. Новинарската емисия на Добруджа днес продължаваме с криминалните новини. Близо 7000 лева предадоха старици на телефонни измамници вчера. Около 12:40 на домашния телефон на 80-годишна жена от село Ловчанци позвонил непознат мъж, представящ се за лекар. Той заявил, че дъщеря ѝ е болна от свински грип и за лечението ѝ са необходими 5000 лева. Малко по-късно пред дома си възрастната жена предава 2000 лева на непознат. При вторият случай на домашния телефон на 86-годишна жена от село Гурково, община Балчик, е получено обаждане от непознат мъж. Той заблудил старицата, че е лекар и съобщил, че дъщеря ѝ е с счупен крак и за лечението ѝ е необходима сумата от 6000 лева. Жената предава 4610 лева на непознатият мъж. Припомняме, че преди два дни друга 80-годишна жена от Кардам предаде 1050 лева на мним лекар за лечение на свински грип на дъщеря ѝ. От полицията съобщават още, че на 12 май около 11:45 е получено съобщение за извършена кражба в района на гара Север в Добрич. Неизвестен е задигнал около 260 метра телекомуникационен кабел от шахти по булевард 25 септември в града. Завършваме и с една спортна вест. Футболистите на Добруджа се изправят пред последната крачка, която може да ги отведе в А-група. В събота от 18 часа на стадион Дружба те посрещат състава на Пирин Разлог. При победа на жълто-зелените и резултат, който е равен или загуба за Хасково, именно Добруджа ще бъде новия член на А-група. Ето и още подробности. От ръководството на клуба вече започнаха агитация към гражданите на Добрич да дойдат и да помогнат с подкрепата си на стадиона. Президентът на клуба Валентин Василев лично се ангажира с осигуряването на достатъчен брой билети, за да може повече хора да дойдат на стадион Дружба. Цената за пенсионери, студенти и ученици е 2 лева, а за останалите е 3 лева. Двубоят е важен за Добруджа, тъй като на практика още с идването си при първата му треньорска работа бившият национал Светослав Тодоров може да постигне своят голям успех и да изведе родния си клуб от Б-група в най-високото ниво – елита. Още повече, че Добруджа няма кадрови проблеми и ще бъде в пълен състав. Съставът на Пирин Разлог няма за какво да играе, но това не означава, че тимът ще бъде подценен, това заяви изпълнителният директор Светослав Петров. Очаквайте още новини по този важен казус в следващите ни новинарски емисии. Това беше всичко от днешната емисия на Добруджа днес, уважаеми зрители. Thank you.